Благодарим ти, святи отче, чини събра и тази вечер на молитвено събрани. Събрани сме в името и достоинството на Твоя един роден син, нашия Господ и Спасител Исус Христос. Молим те да погледнеш на нас през кръвта на Исус, да ни приемеш, да ни благословиш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни цариш, Господи, и да ни укриляш чрез силата, действието и присъствието на Святия Божи Дух в живота ни. Душе Святи, дойди сега посред нас и ти ръководи това събрание. Събрани сме в името на Господ Исус Христос, на когото заедно с Отца и Святия Дух да бъде слава сега и във вековете на вековете. Амин. Така, може да седнем и да предложите песни. В борбата дай ми сили, вярата ми умножи, любовта Yeah.
Ако изчезнат реките,
Kam do nebe sem što mlitna, prizova na Hrista. Slava Isusu štebina, za me toj postrada. Slava, počiti vlas, tuj štebe. Температура при мен беше също, абсолютно също. Искам да знаете откъде пада телесната температура. Пада от преумора, от безсъние, от интоксикация, отравяне, от притеснение, стрес и така нататък. Нали? Моята температура беше също под нормата. Нали? Под обикновената температура е 36,6, да кажем, до 8 и 9. Щом падне по 36 и стане 35,9 или надолу, вече има едно такова състояние, но това става и когато хората измръзват, но не е страшно. Но има изследвания, всички такива изследвания са добри, кърно добре, захар добре,
нали? Но това е проблема. Той е проблем. Трябва да се молим и сега да се махне. Пада на 33. Моля? Пада на 33-32. Пада на 33 температурата. И как се казваш това заболяване? Хипотермия. Хипотермия. Това се случва, когато хората замръзнат, когато децата измръзнат, може да дойде до това терже. Това се случва в северните страни. Това се случва и с дядовците и бабите, които са над 90 години. Нали, те слаба кръвта и те почват, нали, да изтиват и затова винаги им е студено. Това се случва с деца, които отидат да се пързалят и не са облечени. И родителите не ги интересуват. И децата им после изпадат в това състояние. Нали, когато аз обадих на моята лична лекар и казвам, температурата ми е пада надолу. 35,9, 30, вика, развален ти е термометър. Вика, сигурно имаш такъв, какъв беше това? Моя живачен. Ма викам, не е верно, моя живачен. Взимам друг термометър, същата история, пада ми температурата. Не може да бъде. Не може, ама може, ето. Може от тия причини. Преумора. Разберете, Бог, когато е казал 6 дена работи, един ден почивай, той е знал какво говори. Той не го интересува дали ние ще почиваме. Той иска ние да почиваме, за да не се съсипаме здраве. И маса хора и християни съсипат здравето от преумора. Затова да се молиме Димчо съвършено да бъде възстановен и температурата да вече да бъде 36,6. 36,7. Помолете се от сърце за брат Димчо. Нали? Лекарите казват, че няма други, няма. Изследванията му са нормални. Защото това иска Господ. Един за всички, всички за един. А ние се молим за него. Утре може да се наложи да се молиме, молите за мен или за някой от вас. Така, нека се изправим, а Димчо седи. Господи, намираме се в Божия храм, в Божия дом, това място определено за събиране на Твоя народ, за принасене на молитви, за четене на Божието Слово. И Твоето Слово казва, че всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И затова ние сега идваме с брат Димчо при Тебе, като вярваме на думите на нашия Спасител, който казва, всичко се освещава чрез Оня, който го обитава. И ние знаем кой обитава Божия храм и Божия дом. И затова идваме при Тебе, Отче Свати и Праведни, да погледнеш милостиво на Димчо. Каквото Димчо ти е съгрешил от малко момченце до този момент, моля те, прости му греховете, пораси го с кръвта на Исус, очисти го всяка неправда. Ако срещу него са изговорени клетви, заклинания, магьотничества, зложелателства, разруши ги, Исусе, защото е писано за теб, че Син Божий ще разруши делата на дявола, всичко това са дела на дявола. Молим те съвършено да го възстановиш, да го изцелиш. Всички органи и системи да заработят в напълно в нормално състояние и той вече да бъде съвършено здрав, спокоен, да няма проблеми, да се върне на работното си място, да работи, но сега да почива временно. Моля те да го пазиш, да го бронираш срещу силите на тъмнината. И сега всички ние като съединяваме с Божия Дух и тялото Христово, защото сме части на Христовото тяло, заповядваме ви всички болестни, зли, нечисти, магьоснически духове да напуснете духа, душата и тялото на Димчо. Амин. Да напуснете дома му. Амин. Да напуснете роднините му. Амин. Да напуснете съпругата му, да се махнете от неговия дом. Амин. Отивайте там, където Бог е обрел място за вас. Амин.
и не се връщайте назад. В името на Триединния Бог ви заповядваме. Господи, благослови го Димчо с сила, любов, себеконтрол. Господи, благослови го с изцеление на духа, душата и тялото. В името на Исус Димчо, бъди изцерен. В браните на Исус, бъди изцерен. Амин. Алилуя, слава Тебе, Господи, брати, слава Тебе. Благодарим Ти, че посети Димчо с силата Си. Сега Те молим да го придружаваш, да го пазиш по пътищата. Амин. Да му помагаш. Господи, слава да бъде на името Ти. Амин, Господи. Бъди с Него, а и Той да бъде с Теб. Амин. Моля Те да му запяваш хубавите сионски песни в сърцето му. Амин, Господи. И да се разпръсне всеки страх, всяко смущение. Амин. Всяко подозрение в името на Исус. Амин, Господи. Да се разпръсне от живота му и Той да има Твоя Божествен Христов мир в сърцето си и в дома си. Амин. Амин. В името на Исус. Значи върви пред една озряла нива и е бронирано тялото му. Брониране. Чувам. Не бой се, бронирал си. Нивата трябва да се засее и ще трябва да бъдеш. Тя е озряла. А, озряла е жатвар тогава. И се чувам. Да говори истината, да не се страхува да говори истината и да изобличава тези, които лъжат. Защото Бог е с него. Амин. Амин. Помазвам Те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За съвършено изцеление на духа, душата и тялото Ти. За сила по пътя към вечния живот. Амин. За вечен живот. За присъствието на Святия Божий Дух денем и нощем в Твоя живот. Божиите ангели да се опочват около Теб, да Те пазят и да Ти помагат и да Те направят верен Негов служител. Амин! Значи, една Тесла забива, един пирон в окно за куфраж. Да. Куфраж, да, това се прави бордилчета. Почти е готово, още не е готово куфраж. Към края забива пирон. Да, ще куфраж. Еми, някой си прави сметка. Тия пирони означават клетви или изложелателство, но ние знаме, че този пирон ще бъде изваден. Амин. И номера няма да мине. Господи, този, който изговаря клетва против Димчо, да се посрами. Клетвата му да бъде нищожна. Амин. И според словото си, я върни върху него, защото Твоето Слово казва, който гроб копае, сам ще падне в него. И за това, на основание на това Слово, ако има такъв човек, който копае гроб на Димчо, той да падне в този гроб, а Димчо да бъде изваден. Дай шанс и на този зложелател да се покае, да се опомни, за да не погине и душата му. Амин. На празни клетви Бог не изпълнява. Да. На празни клетви, дори да има, Бог няма да изпълнява. Благодаря много. Добре, Бог да бъде с Тебе, да си жив и здрав. Благодаря на всички. Бог да благослови. Чао. Слушай, какво виждам още? Един войник, конник, Чао. 11 глава. Послание до Римляни. И тъй казвам, нима Бог отхвърли своя народ? Съвсем не. Защото и аз съм израелтянин от семе Аврамово, от коляно Бениаминово. Бог не отхвърли своя народ, който бе предузнал. Или не знаете какво казва писанието за Илия, как той се оплака Богу от Израиля думайки. Господи, избиха ти пророците и разкопах ти жертвениците, аз останах сам и искат да ми вземат душата.
А какво му каза Божият отговор? Оставих си 7000 мъже, които не преклониха колене пред Ваала. Тъй проче и в сегашно време, по избор на благодата, пазени, запази се остатък. Но, ако е по благодат, не е вече по дела, защото инак благодата не би била вече благодат. Ако пък е по дела, то това не е вече благодат, защото инак делото не би било вече дело. Но какво? Израел не получи онова, що търсеше, избраните пък получиха, а другите се ожесточиха. Както е писано, Бог им даде дух на безчувствие, очи да не виждат и уши да не чуват, дори до днешен ден. И Давид каза, трапезата им да бъде там примка, клопка, препънка и отплата. Да потъмнеят очите им, за да не виждат и гръбнака им преви и завинаги. Впрочем, казвам, нима се препънаха, за да паднат безвъзвратно, съвсем не. Но чрез тяхното падане дойде спасението на езичниците, за да се възбуди от тях ревност. Ако падането им е богатство за света и лишението им е богатство за езичниците, то колко повече ще бъде обръщането на всички тях. На вас, езичниците, казвам, доколкото съм апостол на езичниците, аз прославям службата. Та дано някаква будя ревност по сродниците си по плът и спася някой от тях. Защото ако тяхното отхвърляне е помирение за света, то колко ще бъде приемането им, ако не възкресени от мъртвите. Ако начатъкът е свят, свето е и тестото, и ако коренът е свят, свети са и клоните. Ако пък някои от клоните са се отчеснали, а ти бидейки дива маслина си се присадил на тяхно място и си станал съучастник на корене и на маслинения сок, то не се хвали пред клоните. Ако пък се хвалиш, знай, че не ти държиш корена, а коренът тебе. Но ще речеш, отчеснаха се клоните, за да се аз присадя. Добре, те поради неверие се отчеснаха, а ти чрез вяра се държиш. Не мисли високо за себе си, а имай страх. Защото ако Бог не е пощадил, природните клони гледай да не би и тебе да не пощади. Виж проче Божията благост и строгост, строгост към отпадналите и благост, благост към тебе, ако останеш в благодата, инак и ти ще бъдеш отсечен. Но те, ако не пребъдват в неверие, ще бъдат присадени, защото Бог е мощен пак да ги присади. Защото ако ти си отсечен от естествената дива маслина и против естеството си присадал на питомна маслина, то колко по-лесно тия естествените ще бъдат присадени на своята маслина. Не искам, братя, да не знаете тая тайна, за да не възмещаете много за себе си, че озадачението у Израел е стана частично, докле да влезне цялото множество езичници. И по такъв начин целият Израел ще се спаси, както е писано, ще дойде от Сион Избавителят и ще отстрани нечестието от Яхова. И това е там завет от мене, тям завет от мене, когато отнема греховете им. Що се отнася до благовестието, те са врагове поради вас, но в избора
те са обични Богу поради отците. Защото Божите дарове и призванието са неотменни. Както и вие някога си бяхте непокорни Богу, а сега сте помилувани поради тяхното непокорство. Така и сега са непокорни поради така и те сега са непокорни поради вашето помилуване, но и сами те да бъдат помилувани. Та и сами те да бъдат помилувани. Защото Бог затвори всички в непокорство, та всички да помилуват. О, каква бездна богатство, премъдрост и знание у Бога! Колко са непостижими Неговите съдби и неизследими Неговите пътища. Защото кой е познал ума на Господа или кой му е бил съветник, или кой е дал нему нещо отнапред, тъй той да му възвърне, защото всичко е от Него, чрез Него и у Него. Нему слава во веки. Амин. Боже да стане. И така апостол Павел продължава да ни разкрива тайната на спасението на езичниците, частичното отпадане на Израел, както и цитира пророк Илия, както и той си мислеше, нали, че целият Израел е отпаднал, избили са пророците, но Господ му говори, че си оставил 7000 мъже. Тая дума 7000, нали, предполагам, че означава достатъчно пълнота, защото много хора си мислят, е 5 милиона евреи, 7000 коса. Нали. Достатъчно мъже и жени, които не са се преклонили пред вала. И днес е така, ние ето виждаме, отчаиваме се, като почнем да говорим за Бога. Почват да философстват нашите родини, приятели, нали, сега и с нощи по телевизията, имало някаква тайна там в Америка, където дошли от не знам кои си извънземни и народа слуша и върви по тия лъжи и се занимава с глупости. И нашия народ е това, като го чуе, почват един на друг, чухте ли, и там намерили такива извънземни. Нема извънземни, има поднебесни. Поднебесни има колко искат. И продължава същата тема. По благодат или по закон. По благодат или чрез добри дела. Дали можем да угодиме на Бога, като вършим добри дела. Ако ги вършим без да се пазарим с Бога, ще му угодим. Но ако ги вършим, за да му кажем, че той ни е задължен да ни спаси, ще сгрешим. Защото накрая, завършва апостол Павел, кой му е дал нещо на него, та Бог да му е задължен. Нещо да му е задължен. Но мъдростта на Бога е такава, че той затваря всички, целият свят, в непокорство, в грях, за да може всички човеци да бъдат помилни. Затваря ни всички, защото всички сме грешни. Нали, още в другите глави говорихме, нали, всеки човек, който е да е, царе, папи, патриарци, какви ще да са, се стоят от сплав, святост и грех. И Господ иска да очисти греха и да продължи да ни освещава, за да бъдем там, както пеяхме тая песен, нали, този автор на песента. Искаме да бъдем там при Него, но за да бъдем там, трябва да се осветим. Какво става с израелтяните? Отсекоха се, за да бъдем присадени ние. Защо се отсекоха? Защото са непослушни.
защото решиха, че те могат сами да се спасяват. А то не става. Не може да се спасяваме. Ако ние, някой от нас реши сам да се спасява, няма да може да стигне до никъде. Аз знам, че да не ме разберете криво, но има такива, нали, препоръчват се човек, за да бъде поставен във връзка с Бога, да повтара, например, една молитва, има кратка молитва: Господи Исусе Христе, Сине Божий, по молитвите на Светата Майка Богородица и на всички свети, помилвай мене грешник. И това да си го говори постоянно и ще се спаси. Обаче, ако не вярва, че Исус е възкръснал, не е възкръснал. Но аз от опит ви казвам, Корнелия, мисля, се казва едно момиче, което на ден повтаряше тая молитва по 700 пъти. И пак си имаше проблеми и не получаваше изцеление. Защото Господ иска да разсъждавам. Много здраве имате от брат Павел, нали, на Теодора брати. Казва: Господ, Святия Дух ме изобличи чрез нея, и казва, защото той се молил денонощно. Денем и нощем говори с Бога, денонощно се моли да бъде изцелен. И Святия Дух казал на Теодора: кажи на брати, да спре малко, да вземе Библията, да прочете, защото аз искам да му говоря, няма само той да говори. Разбрахте ли ми? Затова тая, нямам нищо против, който иска да я употребява тая молитвичка, препоръчвам. Вместо да мислите какво става по света, по дискотеките или некъде на друго место, мислете, повтаряйте тая късичка молитвичка. Но Бог иска не само ние да говорим, а иска Той да ни говори. Иска да ни говори чрез Словото. Каквото трябва да четеме Словото. Нали, не сте на изпит, но просто ви припомням. Днеска отворихте ли Библията? Вчера четете ли нещо от Библията? Ако не четеме от Библията, какво? Той иска да говори с нас. И точно това са дарбите. Ние, нали, когато стигнем до дарбите, ще говорим, че Бог иска да говори с нас, с хората. Иска да говори, но ние не искаме, затова ни е дал Писанието. Та да го четем и така чрез Писанието, нали, това Свети Иван казва там, че в тълкование на Евангелието от Матея, че Бог не е искал да дава книги, писания, скрижали, а искал директно да говори с хората. Но понеже хората се отстраниха от Бога, затова Той им даде скрижали. Исус не е написал една дума. Но по-късно, след като християните започнаха да отпадат от директното ръководство на Святия Дух, са написани Евангелията и послания. За да може чрез тия Евангелие, чрез тия послания пак да говорим с Бога и пак да чуваме Неговия глас. Но можем и директно да разговаряме, а и да слушаме. Да се молим, да се молим, да се молим и да изчакаме, да постоим малко, да чакаме дали Господ няма да ни проговори. Понека Той ни проговаря с някакво видение. Той ни, директно може да ни каже нещо. Обаче, нали, Исаия казва: весь ден простирах ръцете към един народ непослушен, и тук пък отново апостол Павел казва: той е допуснал на края на кращата да бъдат безчувствени, да гледат и да не виждат, да слушат и да не чуват, да не би. Да се обърнат, за да ги спаса, казва Господ. И това е и нашия народ. И не бива да се чудиме, че не искат да слушат, не искат да чуват. Не искат да чуват. Разбира се, ние сме задължени да кажем,
По пътя с брат Патриков, той ми показа една книга на това дете. Това е младеж, който е без ръце и без крака. Ник Вуйчич. Да, Вуйчич. Вуйчич, да. Вуйчич. Благовестител. Говори. Само на единия крак има нещо като глад, нещо такова, с което той... Ходилци. Мъничко ходилци. Да. Това е. Няма ръце. И е благовестител. И говори. И когато го дават като... Гледа го по библейска телевизия, говори, много смело говори и изобличава, много изобличително и казва, къде, откъде измислихте тоя финансов просперитет? Обръща се към пастирите, откъде измислихте финансовия просперитет? Така ли говори Исус? Това ли говори Исус? Финансов просперитет. Християните трябва да бъдат богаташи, трябва да бъдат всичко да си имат, да не са никога, да не са болни никога, да не страдат. Еми погледнете ме мене, вижте, немам ръце, немам крака и въпреки това славя Бога и величая Бога. Той не дига ръце, защото му нема ръцете. И величая постоянно Бога. А ние? А ние имаме крака, имаме ръце, имаме уста, имаме уши, имаме очи, обаче мълчим. Мълчим, когато стане дума. Нали, аз съм ви казал, аз съм забелязал, че не може да отида некъде на рожден ден, на имен ден, на гости, на родини. Разговорът се върти за политиците, за спорта, за тези каза лепки, на това, за това и накрая. Идва до момента. Бог. Бог. И тогава ние трябва, така бях сега на един мой кръщелник, той ми е племенник на моя първа братовчетка и син, аз съм го кръщавал. И се върте разговор и стигна до Бога. Един от присъстващите нали каза тая молитва на Иван Вазов, Дядо Господи прости ми, моля ти се от душа, сум и разум надари ми, да не мога да греша. Ето, разговорът трябва да върви там. И започна този разговор и аз ги питам, можете ли да грешите или не грешите. Те някои се разплакаха даже. Обаче веднага започнаха. Ти знаеш ли, че от Сирия, от съзвездието, американците са, нали, са кацани такива извънземни. А ти знаеш ли, еди какво си, а ти знаеш ли, че човек се преражда? Да. Знам, че нито се преражда, нито ме интересува Сириус. Сигурно има такова съзвездие и има, нали? Но това са лъжи на окултистите и вие сте се заквасили с тия боклуци и вие, викам се, интелигентни хора с по две висше образования. Вие сте интелигентни хора. А най-възрастно там една женица казва до доказване на обратното. Интелигентни сме всичките до доказване на обратното. Много сме интелигентни. Разбирате? Нали, на моя племенник му подарих една голяма Библия, толкова голема. Викам, заповедай да четеш, да се учиш и така нататък. Абе не трябва да ми давате подаръци, нали? Ние сме и аз съм същия. Абе моля ви се, нямам нужда с подаръци. Нищо виха. Сложи там на масата, ще някой път може да ти стане скучно да я отвориш и като отвориш ще видиш какво пише там. Пише против тебе. Защото аз от опит го знам. Нали, служих Библията в спалната на баща ми там и той един ден той да вика, махни тази Библия от тук, защо? И вика, като я отвора и чета и пише, вика против мен. А викам, тя пише и против мен. И как ще пише против? Абе, Господ пише против всички човеки да се свестим, да се помним, да се покаем. Разбирате ли? Некой подарил на сестра ми едно Евангелие. Тя си отишла дома на времето, отворила го
Той роди, той он е роди, он е вика, ама никого ми интересува кой кога е родил и Бог служила го в библиотеката. Но минава време, години минават и когато идва, внезапно почива съпруга и случайно, нема случайна работа. Точно тогава вади това Евангелие от Библията. Отваря го, почва да чете и вика, леле, къде се намираме? Леле, къде сме? Къде сме? И затова, и като не искаме, като учиш да проповядваме, имаме възможност да подарим една Библия, един нов завет, една брошурка на тия, които са около нас, тия, които ги обичаме, тия, които искаме да ги видиме, нали, при Бога. Какво ще стане, като почнат да четат Библията? Ами, Бог ще ги привлече към себе си. Защото това слово, то не е случайно, то не е роман, то е живо слово. То почва да говори. Когато го прочетеш, Святия Дух почва да ти го напомня. Почва да ти го напомня, ти почва да разсъждава. И тогава Господ те привлича, разбираш какво да правиш, искаш да се промениш, да се новородиш, да се кръстиш и Бог остава верен. И тук искам да сравня това, неговата верност към Израел, защото той е верен. Това, което е обещал на Израел, той ще го изпълни. При него обещанията са непроменими. Той обещал на отците, на Авраам, Исаак и Яков, че неговото потомство ще бъдат благословени. Че в един ден ще се обърне целия Израел, но когато му дойде време, нали, ще се обърне. Така и с ония, които този въпрос ми е задаван от пастирите, специално за водното кръщение, нали, понеже аз им казвам, че това, което те проповядат, попадат под проклятие. Като проповядат, втори път да се кръщават хора. Понеже има на Вселенски събори, е изговорено това проклятие. Който проповядва да се кръщават втори път хората, да бъде трижди анатем. Има го, мисля, че в Картагенския събор, в Шестия събор, има го това нещо. Може да не си кръстиш за това, но не го проповядва и това. И тогава те са ми казвали на мене пастир. Добре да е и то дружи, кой е бил кръстен ви. Това директно са ми. И всички комунисти преди девети вика са кръщавани и венчавани. И викам, Бог е верен. Той ги е приял. Той е записал им, ама после ги е изтрил. Той казва кого ще изтри. Ама ако се върнат, техното кръщене си стои. Ако Тодор Живко преди да издъхне, казал, милост Господи, аз съм кръщаван в Твоето име, Господ ще го помила. Макар че той, нали, мисля, че казава в едно интервю, че той няма да бъде спасен, защото знае какви ги е дробил и какво е правил. И, нали, не знам дали сте го чували това нещо, един куп хора за помилване или за осъждане и той е за помилване, той е за разстрел, той е за помилване това. И това нещо идва време да се плаща. Идва. Защо на Зар, нали, на Зар, той ще живе в мене. Но не знам, може да се окаже, че Тодор Живко е в небето. Ако тия атеисти, комунисти се покаят и извикат към Бога, техното кръщене си стои. Той ще го възстанови, той ще го приеме. Така ще стане и с Израел. Господ ги чака тук, евреите. Тия обещания си стоят. Само иска от тях да викнат и да кажат. Благословен оня, който иде в името Господне. Прости ни, Господи, че го похулихме и го отпърлихме и го разпънахме. Прости ни. Обаче, ако се закоравяват, ето, закоравяват се и казват, това не е така, нали ще имат проблеми. И така ние сме присадени към
питомната маслина. Лъжа е това, че атеистите говореха, че децата се раждат като бяла лист хартия и зависи от възпитанието на там детската градина, училището, от този модел на възпитание, от този модел на възпитание, разни модели. Обаче истината е, че всеко дете се ражда със своя ген и в този ген има и благословенията, има и проклетиите. Има и святост, има и греховност. Нали, аз съм ви казал този случай, очудих се, защото онзи ден стана дума също за този грех. Едно 6 или 7 годишно момиче и го пита, искаш ли да се помолим за тебе? Не, не искам. Кой искаш? Но искам да станем гадже. Искам момичето да станем гадже. И аз казвам на родителите, детето обладано, то е плавно развиващо, то е обладано от сексуален демон. Не може да бъде, ние сме евангелисти, ние сме вярващи. Добре, щом не може, аз си тръгвам. Излизам вънка, влизам в колата, един дядо, троп-троп-троп на стъп. Свалих стъклото. Кажете, аз съм този човек. Кой човек? Аз съм този човек. Кой човек бе, човече? Аз съм дядо на това момиче. Аз съм евангелист. Но бех страшен женкар. Бесовете сексуалните са върху това, върху внучето. Разбирате ли, Коста? Върху внучето. Така че, ми викам, покай се, изповядах греховете си. Ама как да кажа, вика на дъщеря ми, че съм бил такъв. Еми, ни казвай на нея, но има мирен договор. Ето ти мирен договор, отрича се, кажи на дъщеря ти, на дети, да се отречат и така. И после се заинтересувах от това момиче, това е вече мома, завършила е средното образование, мисля, че е вече и студентка, няма го това бавно развиващо си и така нататък, защото е повярвало детето и така нататък. Но, какво ви казвам в този пример? Че сме диви маслини и имаме наследствена обремененост. И тази наследствена обремененост Димитър Количев е изчислил, че 34 души преди нас носиме от тях той ген и греховете им и благословената на 3-4 души. Това е за проклятията, които са в 27 глава или всичките другите тия проклятия и смъртните грехове с разлика от сексуалните грехове. Там са 10 поколения. Защо Господ е казал 10 поколения? Едно. Защо той държи много на чистотата на семейството. На онзи ден четах нещо за повече за разводите по целия свят. Между другото, там пише нали, в интернет, че 22-а година Сталин е разбрал, че Съветски съюз се разлага. Нали, вие знаете, по-възрастните, аз поне съм чувал като дете, като дойде комунизъм, жените стават общи. Това са говорили нали, старците, мъжете. И за един много кратък период Съветския съюз е на първо место в света по разводи, на първо место по аборти, на първо место по други работи. И 22-а година Сталин издава декрет и криминализира абортите и разводите. Които се разводят, затвора. Които правят аборти, затвора или в Сибир. И тогава лекарите, които правят разводите в Сибир, там. Предупредил ги, но те продължават. И съм чел некъде, нали, че Айнщайн се е възмутил и е пратил писмо до Сталин, как е възможно да преследва лекари. Но Айнщайн не знае какви лекари преследва и какво прави. Сега, да не помислите, аз съм сталинист сега и ви утре ще гласувате за БСП. Нека. И Сталин в този декрет казва, за да се запази клетката на обществото, издавам
тая заповед, да се запази клетката на обществото, семейството, защото се разпада семейството. Не знам дали знаете, но чак 81-а или 2-а година се разрешават разводите в Италия, се разрешават абортите в Италия от 1982. До тогава имаше ли филм «Развод по-италянски»? Да. Нали? Не се разрешаваха. Не разрешаваха, нали? Те католиците не са... Ние ги плюваме. Католиците, те не са се покаяли. Само ние сме се покаяли. Защо е това така? Защото разрушиха църквите. Спреха, прекратиха вероученията. Съжалявам, някои пастири си отидаха. Аз бех на конференцията, мисля, че беше 1992, ако не се лъжа, или 3-та, училище и религия. Всички докладчици, всички без изключение, казвам, може да ме чуят, на 50-та, на баптистката, на методистката, на Светия Синод, на католическата, на Министерство на просветата. Всичките им доклади са да няма вероучение. Да няма вероучение. И аз написах една брошурка «Духът на Антихриста» на конференцията «Вероучение или религия». И там цитирах всички пастери и учители и професори от БАН. Беше Дешко Свиленов, професор Дешко Свиленов, и после той вика, който е Петър Велев, където е, нали, писал тук. Защо бе, хора? Защо да нема вероучение? Какво ще научи вероучението? Един пише, никъде не имало вероучение. Лъже, пастир, лъже, че никъде в Европа не имало вероучение. Лъжа. Нали, аз знаех тогава, че в Дания, в Швеция, в Швейцария, в Кипър, в Гърция има вероучение. Той каза, че никъде в Европа не има вероучение. Защо? Защо го каза? Даже имах някаква информация в Дания, че предмета вероучение на учениците и студентите, учи се вероучение в университета, е на първо место. Номер едно е вероучение и после е датски език. Нещо ми става лошо, пада ми... Сяда, сяда. Пада ми кърва. За малко ти жена. Полша не е спирала... Нали може да ти говори така? Да, да. За Полша изобщо по време на социализма не е спирала. Имаше тук една полетиня вярваща и тя го каза. Минаме малко. Нападение. Нападението. Дявол не е съгласен, за да се говори истина. Така е. Той иска да ги хвалиме тия хора. Но не може да ги хвалиме. Господ ще ги съди в съдния ден и ще каже, виж, младеща на България до къде стигна. 11 годишни деца ги вкарат Пирогов пияни. Аз съм свидетел, обажда си шефа на Пирогов, на бащата на едно момиче и казва, ела да си вземеш детето, защото е пиян. Бам, затворе, каза му на това. Абе, не ме занимай с нея, бе, и затворе се. Защо е така? Продължаваме за това, защо нещата върват, целият свят пропада. И сега това ще направим, ама ще направим и какво ще направите, не знам. И вижте какво става в България. Увеличават се броя на заразените от коронавирус. Защото си решиха хората, няма проблеми. Но когато, нали, казаха, свалите маските, не се притеснявайте, при топлината всички се оправи. Една си сравица обади и каза, брат Петър, сърнове съм, едно такова кълбо, където показват коронавирус, в небето се появи и се
разголеми, стана големо, големо, големо и падна при Плиска. Плиска? При Плиска. Какво означава? Че в София ще се увеличат мерките. Сега хората казват, като се увеличи температурата, като ние не знаме, Господ не се церемония от температурата. Да. Той казал, ще учите земята това извратено и нечетиво поколение и аз вярвам, че това е неговия глас, който аз съм чул. Какво Господи да направи? Всеки да се повери с брат си и да сключи мир с небесното царство. Бог предлага мир. Ама в този мир трябва да прави това, което Бог иска от нас. И не иска много. Не иска много. Малко иска. Да живеем по негови, да се стараем да живеем по неговия стандарт. Има 9 убийства на насилници спрямо съпругите си. Какво 9 убийства на жени от мъжете си по време на коронавирус. Верно е, че тия хора са събрани заедно. Седат заедно в една стая в един апартамент, ако ходят на работа е друго. Изнервят се, но не може при християните какво да се изнерват. Жено, айде да се молим, мъжо, дай да прочетеме нещо от Библията, защото трябва да се бият. Нали? И така, верно е, трудно е, но трябва да се покоряваме. Сега и да не нали, виждате какво става с тия наши брате пастири. Един е починал, другия втори пастир се е разболял. Той е дошъл там. Един е от Варна, другия... Холандия. Те са пътували. Той, където е дошъл от Холандия, е бил болен и е донесъл тук, да ги е заразил. Това дето ги е заразил от Холандия, той е от Лондон. Вече няколко са починали. Да, трима души не заразили. Освен това се е увеличило гледането на порно главоломно. Сега, какво да правим? Да се пазим от греха, това е. Това, това е ти. На първо. Колко и да се пазим? Ако живеем в грях, ако вършим престъпление, сега, да ви съжалявам, че трябва да го кажа, не се занимава с политика, не ме интересува, но пускам телевизора за да ви да новините и говори Янаки Стоилов и нещо. Казва, че БСП е спечелило на 90-та година с голямо предимство в изборите и след това показва от Орлов мост до Плиска. Цяла София. Ами той и другите улици дали така. И казва, е тия хора, как така са загубили избори? И му казват направо, вика, вие 30 години продължавате, ти вика, 30 години продължавате да лъжиш. Не, верно, има документи, ние продаваме. Има, но не може да лъжиш народа. И след 2 дена е болен от коронавирус. Е, ето го. И Господ идва и ще мръсва хора. И затова да видят, да чуят какво става. Като излезат да не лъжат. Тия там по нали, политици. Верно, политиката е това, нали, трябва да оклеветиш другия себе си да представиш си много важно. Не е това. Сега така е станало в България. Така е станало, да не казвам думата, френската политика какво представлява. Нали, това французите, които говорят, да не употребявам тая дума. На кой му върви политиката. Който е по... Но не трябва да бъде така. Не трябва да бъде. Трябва да бъдат искрени и всички да се грижат за този народ. Верно е, че за тази коронавирус се съгласиха всички с тия мерки, разбраха, че трябва да се вземат мерки. Обаче след това почнаха да не годуват. А, няма такава опасност. Това е измислите. Но не измислите. Ама като започнаха да се разболяват децата и родините им, бегате ли... И аз мисли доскоро така, бълдъзът да се разболя преди 10 дена. Кой? Бълдъзът на жена ми, да. Сестра се разболя и ние така, имахме съмнение дали на коронавирус, обаче и тя и мъжа и
тя сега е в болница, добре е, но има за, за мен. Има. Но не сме се срещали с него. Това не бива да... Трябва да взимаме мерки, не трябва да се плашиме, да взимаме мерки, да сме дисциплинирани. Повече да сме дисциплинирани, мен ме е страх. Защото министъра каза, той е на здравеопазването, че ние може да бъдем носители на коронавирус и той да се разбие след 35 дни. Да попадне в нас, да го носиме и да се разбие след 35 дни. И мен ме е страх аз да не, да не са този вирус на той, на Олен и ако ти за сега не ще се обажа там една. Ще отидем в един дом. Не смея сега да ходим по домовете, да дойде тук, да седнем тук, да се молиме, да дойде на Боли на Ливада, да се молиме. Не мога да ходя по домовете, не дай си Боже, нали? Да занеса на някой там пророка вирус и после... Па дори и да не занесеш, ако се разболее човека, ще... Всичко е за часа върху нас. Затова не ме канете по домовете. Ели тук, ели на Боли на Ливада, ели в Първа Евангелие. И така, накрая аз вярвам, че Господ питомните клони ще си ги върне обратно. И в Израел има много християни, много църкви, католическа, православни, няколко православни църкви, има евангелски църкви. Около 30 хиляди са. 30 хиляди. Има хора, които се обръщат, такива, които е верно, едни са. Има палестинци, повече палестинци, има повече между палестинци, има повече... Има християни, да, има. И ти православни са повече. Ами, пред Бог ще ти вземе от всеко племе народ и език. Да. От всеко племе народ и език, както от българите, така и... Жалкото е това, че... Нали това, което ми беше открито по нова година, че 70% от българите вече са негодни за покаяние. Те приличат на глупавия разбойник, на кръст. Слез от кръста, спаси себе си от нас. Ако има Бог, защо се разболява баща ми? Ако има Бог, защо ме боли кръка? Ако има Бог, защо умре детето на брат ми? Ако има Бог, той, човека, се прави на Бог. Вместо да кажа милост Господи за баща ми, милост за детето, милост за брат ми, милост за... Защото си мисли, че той е Бог. Оттам идва проблема. Сатана какво каза на Ева? Какво каза на Ева? Наистина ли Бог каза на Ева? Не е това. А, не, но говорете вие, ако едете от това дърво, ще станете богове, ще знаете какво е добро и зло. И Ева реши да стане богиня и Адам. Реши да направи Адам Бог, даде му и на него. Даде и на него. И греха влезна и смъртта влезна. Наистина ли? И днеска човеците към това се стремат и Антихрист ще бъде точно такъв. Супермен, един суперхикс, както сега го рекламират му. Суперхикс ще бъде супермен, ще бъде Бог. И ще седне Божия храм, Йерусалим и ще каже всичко да ми се покланя. Тук аз съм Бог. Но знаем каква е съдбата му. Исус идва там върху холма Цион. Сигурно сте чели за тази източната порта. Колко хора са се опитвали да влезнат оттам и не могат да влезнат. Умират там. Това е края на Йордания, също се описал да влезне. Не може. Оттам ще влезне Исус през тая порта. Нали? Издъгън устата си ще убие Антихрист. Но искам друго да ви кажа, защото доколкото разбрах, ние ще се молиме за Пико. Нали, знаете, това е взет на сестра Ваня.
Днес ми се обадиха от Кюстендил за един човек, който жена му е парализирана и когато ми отидахме да се молиме, нали, аз им казах, че имах... Молихме се за един тежко атлет. Неговите родители бяха оперни певци. И когато се молих за него, това момче, здраво яко момче, беше болно от левкемия. И аз чух, ако родителите не се покаят, няма да бъде изцелен. Родителите са правят масони. И идваха, майката идваше там на нашите събрания, в Първа евангелска тогава. Плащеше, носеше дрехта и момчето почина. Значи не за съпокаяние. Фико е масон. В Кюстендил. Също. Моля? Също. Фико е масон бил. Какво? Фико е масон. Кой? Фико, Фико. Еми, няма да знам, е. Вие разбираш. И сега се молим, викаме, молим. Ваня ми е масон. Ваня е казал. Ваня е казал, че е масон. Но той Ваня му е помолила да се... А тя на яко не е какво значи масон. Оттам няма излизане от сега сме жата на преди. А той им говорил, че отдавна той не членува. Да, да бе, да. Той е така един си елаци. Няма такива работи. Тя няма, имаше излизане само с тръгава на преди. Едно млада жена, бандала и се е парализирала. Ти с един човек ме. И има ли тук литература такава плотна? Има и извадиха. Две мъжа и майка, и две торби, извадиха с плотна литература. Извърлихме, изгорихме. И стана дума. Дали да... Имате ли възмите с масоните и той, като се разбиха. Никой няма право да говори по адрес на масоните, ако той не е масон. Тайна е, тайна, никой няма да е масон. Други е той. Е, никой няма право. Има такива телевизионни предавания напоследък, които ги лансират постепенно разказва за масони в България, че то не било тайно, че то е общество, дето да подпомагат хора. Да, да. Това ги заливява. Това ли така? Това ли си Юми? Юми ми се обади. Юлианов. Благодаря, да. Снощи каза, брат Петра, бе, тук има масони, наши приятелчета влизат някакъв масон, така може ли? Юли, бяга от там, защото... Далече. Аз това съм чул, това ми казвам. Правим масони не и сега. И втори случай имаше, а този в Кюстендил е трети случай. И той се развих и тогава и казва, ми сега, аз ти казвам, ти си ми извикал да се моля за жената и за изцелени, ако ти наистина си масон и не напуснеш ложата, няма да бъде изцелен. Това аз вярвам на това, което съм чул от Бога. Защо? Защото масоните ще възцелят и ще възкресат Антихриста. И вие работите точно за това, да се ликвидират. Не, ние не имаме нищо против християните, всеки да си вярва, кой как си иска. И... И аз го питам. Добре, а защо? Защото вика, те ми обещаха, че ме направят гледник на кмет, вика на Кюстендил. Викаме, така ли се става кмет? Ей, какво стана, какво на изборите, вземалите? А, никой не иска да гласува за мен. Ама те пак ще те уредат, викам. Ама ти си, душата ти загива, вече. И решил човека, добре, аз съм той получил поръчение. Да стане пастир. Решил е сега да учи за пастир. Обаче, съм му казали, ще почне да ходиш на църква, нали? Ще станеш евангелски пастир.
и по пътя към църквата пада и си чупи крака. И се залежава, и сега тази сестра ми казва, че е ходила там да го обслужва, че може да се обслужва. Но вече е добре. Добре е, така му гипсирали се, но то беше миналата година. Сега е добре и продължава да ходи на църква. И утре тия пастири ще кажат. Майката на Исус е родила 5 дъщери и 5 сирове. И ние се караме и викаме, как може такова нещо? Но те получават заповед. Аз не знам дали от тези тримата дете умряха. Да го говорят това. После ще говорят други работи. И за това, защо Ване казва, не върш право да говориш против пастирите. Не знам дали ми чути последния път, аз какво ви казах. Аз уважавам пастирите с бой на почин. Пастирите. Но лъже пастирите не. Лъже пастирите трябва да бъдат изобличавани. А пастирите да, ще го уважавам. Човек може и да се заблуди, може да е пастири да се е подвел, да се го подвели, да се го излагали. Но ако стои на тая позиция и вижда, нали, е писано, нали, казваш му другата Мария, тя е майката на Яков и Йосиф и го показваш, то ви, не е така. Как е? Това е техна работа. Затова внимавайте. Аз съжалявам, но Тадео трябва да говорим истина. Тадео отсва в една проповед и говори там, че това е положението, тя ги е родила. И вие знаете какво стана и с Виктор вечер. Вие сега го е чула в женствено събрание, са се препирали, точно това са говорили, той е признал и казал, тя ги е родила. И след тая дума, тя ги е родила, той се разболял да и си отиде. Ама нема играчка. Те си мислят сега, ще съсипеме църквите. Нищо няма да съсипе. Нищо, защото Бог си пази църквата. И тази сестра казва, брат Петре, виждам Исус, плаче и казва, нали, убиват майка ми. Исус няма да плаче много. Исус ще духне и ще стане само еретиц. Само на еретиц. И сега ще се чудиме и се инатат и се запомнят, ние сме убедени. Добре ме пише тук, прочети това, няма какво да ми го четеш. Аз съм изследвал. Това е много изследване. И така, братя, Бог възбужда в нас ревно. Това е ревното. Като чуваме да говорят против майката на Исус, какво става? Направо изключвам телевизор. Ревно. Ревно за истината. И Господ държи, макар че ние може нали, да ни клеветят и да ни курят и каквото иска да правят, но трябва да стои в истина. Това, което е чистото Божие Слово, чистото, пълно чисто Евангелие. Тая доктрина, оная доктрина, една сестра донесе в петък, аз го забравих едно откровение за тия доктрини. Една евангелска жена на евангелски пастир, която Господ е дал, паднала е в кома и е показал къде са много, много от хората, които ходят на църква. Защо? Защото ли покрият главите си? Защото си рисуват тук устите? Защото е такива подкови тук на ушите? Защо е това? Защо се прави? За да съблазнят мъже. За да съблазнят мъже. Мини жук. Вика, пълно е във ада с жени, които пастирски жени, които са носили мини жук. И ги пита, ангел ги пита там, нали им казва. Вие съблазнявахте младите. Вие давахте лошия пример на младите. Ходехте разголени. В църквата, пастирските жени. И ще кажат, това откровение не от Бога, защото пастирските жени трябва да ги почитам. Ще ги почитаме? Да, ще ги почитаме, но не знам. Мисля да го напечатим и да ви го раздам да го четете и да го видите. Аз вярвам, че това не е случайно. Това е пастирска жена, за да го говори, защото самият аз съм 5-6 свидетелства имам за това, че жените
когато се молят и самата тя, когато се е молила и е пророкувала и мола дърва, ангела е казал, нали покри главата. Бог държи на това жените, покривате главите. Бог държи на това мъжете в своя шапка. Не може мъжете влизат в Александър Невски и са шапката. И аз съм свидетел на един офицер в една вътре. С една жена, така подмишка, може и жена му се прави. Един младеж застана пред него и казва на другар офицер, трябва да си свалите шапката, защото се намирате в Божия храм. Аз съм служебно лице и няма да си сваля шапката. Те какво прави там? Щом сте служебно лице, напуснете Божия храм. Да. Един свещеник влиза една мадама с презрамки, гърба и гол, бюста и половината лбънка. И той излиза и каза, госпожо, излезте вънка и се облечете, обаче не върви друга жена и каза, отче, тя е англичанка, тя не разбира. Да я преведе? Не разбира Бога. И, нали, така е дошла в хотела ваша приятелка, ли да, ами вие защо ли дадете, вие нали на църква е върна? Защо ли дадете един шал да покрие голотата? И където вика да ни снима, защото като снима, тя и по камера снима, облъчват вика темописите и е забранено да снима, където. И тя е казва, но на англичанка продължава и върви напред. И Василий се казва, Тец Василий, и говори на английски. Почва да говори на английски и тя му говори, но отговаря му нещо и пак снима. И той като иззема камерата и от това колоната има едни кърви колони. Като я удари там и тя стана на парчета. И англичанската, айде, отиди. Не може. Какво е това? Нахалство. Да. Нахална, колкото е англичанка. Нахална. И тия века отзитър на Боле на Ливада, нали? Те не знаят. Те тя от Пазарлик. От Пазарлик, вика не знаехме, че не може да идваме на църква по къси панталони. Не е редно. Не е редно. Едно момиченце, седми клас, с Лазар снимаме 22-а гимназия, да беше там, 22-а гимназия. До НДК ли? До НДК. 22-а гимназия. И питаме едно дете там, седми клас, не седми, ами първи клас, 7-8 години. Момиченце, може да си задам един въпрос, да, кажете, как трябва да стои едно момиче в църквата, как трябва да бъде облечено едно момиче, какво казва. Момиченцето трябва да бъде, и въобще жените трябва да бъдат облечени с дълга рокля. И защо? Е как защо? Защото, нали, тя трябва да отиде жената през алтара да се поклони. И като се поклони, викаш и се виждат кашта. Да, правил. Много правил. Това е на 7 години. Знае как. Знае как, защото баба му ме казала, и майка му ме казала как се влиза в църква и какво се прави там в църква. Но ето, на това дете като си каже, то знае. На момчето като кажеш, влизаш, това ще ти пали шапка. Нали? Защото не знам още дали е такъв реда в Германия, но като бех два пъти степени съм бил в Германия, значи като дойде да говори с мене, веднага си слага шапката. Гутен так, и веднага си слага шапката, знак на уважение и почва да говори с мен. Такова, така са възпитани хора. Сега не знам дали е, все още сега, защото аз бех преди 40-50 години. Сега може да е малко по-различно. Там тук е да ли се свалят челните. И тук това е учтивата форма на общуване. И тук и в България.
Как е възпитано вкъщи? От най-малките работи трябва да започна. От най-малките. И затова да не си заради нищо, заради глупост, заради нищо да ти загубиш благословение. Аз го казах само, повичам го е запомнил. Молим се, вика, той ми го разказва. Помниш ли, ходихме, вика, на Лов мост. Там, тази сграда, точно дето е попреза, отгоре, влизахме, там се молихме. За един мъж и една жена, които беха болни, и двамата от една и съща болен. Те си казах, и двамата сме болни от една и съща болен. Викам, не ме интересува болен, това се молим. И се молихме. И мъжа е отървен. И те идват там на Погрешанската църква и жената пита. Брат Койчев, мой мъж отървя. А аз защо не отървя? Аз се молих за двамата, а той ги помаза и двамата. Като брат Петър се моли за мене и за мъжа ми. Аз се моля за една и съща молитва. Не казвам и цари мъжа, а пък жената не е царя. И тогава Коричев и каза, знаеш ли защо ти не отдам? Защо? Защото брат Петър ти каза да покриеш главата си, а ти му отговори. Нямам такова убеждение. Разбрали, що не си царя? Ето, нема за едно покривало. Е, не знам, вика. Не знам, Коричев му каза. Нема такова убеждение. И твоето убеждение трябва да бъде според Божието убеждение. Не според твоето матруване. А според това, което Бог казва. Да се покори това. Да се покориш на Бога. Ако Нееман беше казал, аз не имам такова убеждение, той си каза, нали? А. Фарфара, а как беше тия двете? Фарфара. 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 Чистите реки. А тия чистите реки там, сирийски, не мога ли там да съкъваме, тук се топа в тази мръсна. Мътна река. Е, вие, ако искаш. И слугата му казва, на Сладенова, като ти казва нещо направи големо, ти ще го направиш се. Потопи се и той се потопи, ако не се беше потопил. А това е същото, покри си глад, нема си, нема това убеждение. И той, нема такова убеждение. Аз мислих, че той като вземе положи ръка върху мене и ще ма... А ти мислиш. Ма Бог казва, направи това. И много хора е оттам губят, защото Святия Дух казва нещо. И казва направи, без дори аз да го разбирам, че Святия Дух. Да не казвам за такива хора, които Господ ми е казал и после без да знам. Без да знам, например, нали, тази сестра да ви си сърди, тя нема тук, къде има, ще ми чуе. Болна е от рак. И аз се моля, в момента не моля. Виждам три кругови дела. И казвам, почна да ядем дела и ще оздравееш. А, делаш. Делето ли ще ви? Послушание. Отивам вика да си купа дини. Отиди си купи дини. И след два дни излезна информация, дойде, че в някакъв институт в Канада или Америка са открили, че в делето има някакъв ензим, който побива раковите клетки. Аз не го знам. А, че ти имам зелето. Не е зелето, ама послушание. До Бог ще се направи. И тая жена, нали, моите уважения, много е ревностна. Вярва в Бога, но се наложи да мине през много жесток операция. Гордост, гордост. Много. И така, послушанието. И сега. Повтарам. На нова година видах една маса, аз съм и казвал, наредена с чини, с некоя длина, е толкова голема ръка, такава грамадна ръка. Посочвам първата чиния и ми казвам, от тая трапеза ще ядеш. Първата чиния. Мълчание. Втората, послушание, третата, покаяние. И това говори на хората. Това искам от вас. Мълчание,
послушание. Търпение, послушание. Кое е? Мълчание, търпение. По-малко не може да има успех без послушание. Разберете го, няма да стане. Аз те декларирам, аз ви декларирай си колко ли. Декларирай си, нали? Аз декларирам това, аз ви декларирай си. Търпение, мълчание. Кога? Трябва да замълчиме малко, да ни говори Господ. Лежете върху, отделите си и разсъждавай. И мълчете. За съжаление, казвам и аз губам търпение някакъв път, особено милите сестри, като се вазвам по телефона и с нощи и днеска, нали, кажи какъв е проблем, да се може да си намим. Говорим за дъщера и почвате. Моята дъщера ходи с един някакъв папост и с друг паризам. Та аз какво съм виновна, ами ми налъсни, защото не ти дава личен пример. Ти си виновна, защото не ти дава личен пример на синовете ти и на дъщерите ви. И те, и не сте и контролирани. Не сте и контролирани, нали? Аз си казвам, баща ми беше основно образование. Земале трети клас с като частен ученик. Обаче беше мъдър човек. Той ми казваше още от малките класове. Искам да си поканиш приятелите на рожден ден. Ели на имен ден. И след това и той присъства на рождения ден, имен ден и казва, това момче може да бъде стрима приятел. Но той е, той е и той е отстрани, отстрани. Абе, татко е, какви ги говориш? Ние с това си играеме шак, ходим там, да се биеме, нали, презираме Бог, не знам какво правиме. И аз ми казвам, всичките тия, които той ми каза, че нищо не става от тях, нема ги, измрех. Един так да навикат кръчмата, получава се на фирмата, му да се поставя на един чест. Една ги ги усетят. И затова казвам на родителите, кажете децата си, разрешете и поканете им кажете. Кажете си приятели. Казвам ли това му се? Приятелите могат да закарат детето си, синът и да бъдат на това. Приятелите му. Приятелите му. Децата стават да обогават срещу родителите заради приятелите. Заради приятелката си или заради едно обича или заради, защото майката или бащата трябва много внимателно. Разбира се, аз не имам деца и не мога да ви давам къл, но ви казвам какво баща ми ме е съветвал мен и както ще мароса сестра ми един път, защото ви казвам с това обича, нема да дружиш. С кой се върна от училище? Ами със също. Казах това обича да не дължи. И един ден, с кой се върна? И тя ми разказва, аз не съм видал кой е шамарото. И като ми удари един шамар, аз си я подкривам. Казах това обича да не дължи. Той не е разбрал и отсети. Това обича вика, след време стана проститута. Те се усещат нещата. Всеки мъж усеща. Къде върват нещата и жената усеща, какъв е мъжът и за кого и къде отива. Но тогава бехме мъжки гимназии и женски и девички гимназии. И нямаше това вече трябва да чуваме. 12 годишни момичета, бременни, знаме какво става. Ама и тия деца къде отиват. И след това, това тяло на това дете, къде отива. И кой е виновен? Еми, виновен е Бошо Борисов, виновен е министерството, не е виновен. И това е, че ние сме от какво сме. Дива маслина. И трябва да се присадиме към корена. Към корена. И това корен да смучеме Словото Божие. И да четеме. И да разсъждаваме. И да изпълняваме, да полагаме старание да изпълняваме. И при всички случаи на атаки, защото това, което
Става се всичко с други хора, не е само с детето за терамо. Като него има много хора. Да. Какво беше паник? Паник атака. Паник атака. И сега докторите си знаят. Паник атака. Нещо става с този човек. Паник атака. Не е паник. Демон атака. Демоничен. Да. Демоничен. Той, който страда, той знае каква е атака. Той знае. Нали, доведах тук една учителка от Дупница. Никой не ми вярва, никой не ми вярва. Баща ми учител не ми вярва. Никой, докторите и те не ми вярват. Никой не ми вярва. Аз ви вярвам. Ма наистина? Искам да вярвам. Вярвам ли ви? Вярвам ли, че имате проблем, че имате натиск, че ви прилушава. Може да чувате гласа. Ама верно ли ми вярвам? Да. Всички казват, че си влушавам. Че аз съм напълно здрав. Че кръвното ми е нормално, да кръвта е нормална и аз съм здрав. Но ти си здравам. Телесно. С кръвното не мога да премеря демоничното присъствие. Не знам дали помните този случай. Да. Лез да се помолим за те. Не, не мога, не мога. Ще чакам отвън. Никога аз не мога повече да говоря, че остана 2:15. И както говорих, тя е стояла на вратата. И нещо казах за банка. Може ли да ми занесе друго? Да, изнесе, ела напред. Сетих се. Какво сетих? Откакто ходих на гроба на Ванга, оттам ми изнесе това слово. Какво прави на гроба на Ванга? Ми легнах на гроба и молих Ванга да ме благослови и да ме повярва. Абе, госпожо, ти си учителка, бе. Какъв пример даваш на децата, че отидеш на тая врачка да я легнеш на гроба? И викам оттам, накупи ли си? Да, накупих си много такива, нали, една връзка с спомени от рупите и баща и се едоси пана и хвърлиха жива. Не можем, разберете сега, има много такива хора, не един, не двама, сега се може за такива хора, нали? Бащата на Радостинка, с нощи е излезнал, излезнал и е седнал на улица. И не мога да го вкарат. Паник атака. Не мога да го вкарат. А ви, докторите, ви колко години ми той, 90 ли наближа, а това е ви такова. Вече. А това са демонични нападения. Демонични нападения. И за това пързайте, пързайте, засаждайте синовете и дъщерите си към питомната маслина. Как да ги присадим? Кръстихте ли ги? Не сме. Защо? Ами, защото пастирите казват, че трябва да станат пълнолетни. Така ли пише Библията? Няма такова нещо. Кръщавайте ги. После ще пищите. Ще се молиме сега и за синовете на Боримира, за сина на Пичето, за синовете на Стара. За Даниел, за Даниел. Да, за Даниел. Даниел този ден на безсъня. Има да се изповяда. Той, нали, каза, че почнал да чете Евангелието да се... Да, да, да. За Кирил. Да, предстоят да започват кандидат студентските изпити. Да, малко по-късно. Започват кандидат студентските изпити. Да. Ами сега първите дни на юли, предварителните започват, така че да се помолим за всички, които се явяват за успех. И за мене. Да. Източните религии продължават. Ишъв ще бой и кутвали, кутвали.
Е, вече... Не, той само ходи на тренировки, но не участва на състезание. То няма да ви да. Да, чухте. Той е идеология. Гръцката православна църква поиска от правителството да се забрани йогата и източните бойни изкуства в Гърция. И Гърция забрани, знам дали чухте, забрани йога. Защото хората забелязали, че много хора закъсват от тези източни религии. И сега ние се молим за Павел, брат Павел, малко по-добре, нали, краката му са оттекли, слонска болест и марето. Казах, че Димитър така е починал от тази болест. Направили са му операция на гръбнака. Обаче вика страшни болки, нещо подобрение, влушавам се. Преди малко ми се влади, влушавам се. И доктор казва, нищо повече не мога да направя. Нищо повече не мога да направя. А той е мой брат Павел. Ходеше при някакви южнокорейци, спеха на някакви кристали там, той ходеше, много настояваше, аз отида само един лев на един час, половин час и сега е в това държестия. Той не може да промени, не може да разбере, че тия кристали, ама нагряват ги нещо там. Токове, някои слаби токове. А това няма никакво значение, бе. Това е лъжа, бе. Това е окултно учение, това е дошло от изток, това са окултни учения. И продават какви веки кримчета по 3000 лева да си лежиш на бойка нейния брат, имаше някаква такова кримче и си обрача, бе. Вика ми, сали това кримче, ти се не... Не, не, не. Това кримче... Щом пари е давал за него? Щом пари е давал за него? Толкова пари е давал за това кирипче, да не бъде. И сега, да се молим за брат Павел, вирички, ама много съм далек, ама страшни болки, ама ще търпа, ще търпа, ама само, ама защо трябва да търпи? И като каза да се отрече, реагира веднага, придобие силен. Не, не съм съгласен. Не съм. Не може да ви помогнат кристали, бе хора. Не могат. Бягайте от тези източни религии. Бягайте от източни религии. Бягайте от модерни западни учения. Западни учения, които чрез това нещо ще го... Това е жена на пасия, нали, която е видяла тия неща. Това отстъпление в момента, което е отстъпление, она не само покривалата, не само мини жупи, не само това. Пастирската жена вика се тресе там и се друса, вика и съблазнява мъжете от църква. Ангела и говори, ангела и говори. Това е работата на пастирската, или тя трябва да бъде прилично облечена, гирена, скромна. Такава ли трябва да бъде на пресвитерата на, нали, на свещеника за проблем? Не. Трябва да бъде за пример, трябва да бъде малите за пример. И древните работи ще съборят много хора, ще се измамят много хора и не получават отговор на молитвите точно поради тази. Поне си мисля и това може, това може, така може, иначе може. И сега, кой каза, днеска ми каза една сестра, нали, че тя ходи в 50-та на църква и този техния пастир казал, нали, аз нямам нищо против жените да си войдисват косите и, нали, да се кремират. Аз нямам нищо против. Ама и аз нямам нищо против. Ма и аз нямам, само ти ли нямаш нищо против. Ама ти трябва да кажеш на тия жените, ей, не се кремирайте. Ама има такъв решение на Вселенски събор. Хора, които си слагат маски, ама не такива маски.
Хора, които си слагат черти и се рисуват. Или татуират. Или се татуират да бъдат анатема. Ами, защото пише и цитират откъде вадат от Стария Завет, че Бог мрази чертане и драскане и рисуване, нали, по главите на хора. Е, победяла е някоя сестра, пише каноса и се... Аз нямам нищо против. Нищо, нека да се войдисват, нека да се изумсват, нека да се... Ама Господ казва, че не го одобрява. Защо не го одобрява? Защо той иска да бъдат великоси? Какво ще те уважават? Велики коси не са позор. И да пазят от слънчасване на лятно време. Да. Може ли жена на 80 години да е с черна коса? Черна може. И това да изглежда по-малко. С зелена панчо, не знам, да не мога. Как или си? За зелени коси. Има зелени, сини, цикламени. И на ние ви тия неща не има въщане. Ама Господ държи, на всичко държи. Това, което Димитър Кличев казал. Не Димитър, Христо Кличев. Христо Кличев ходи в Америка и като се върна каза. Пълно разложение има по църквите в Америка. Жените и мъжете идват на църква по шорти, по къси панталонки и жени и мъже. А когато отиваме, викаме, заведаха некъде на театър са години, дълги рокли, с прахове, с такива бели лиди и така. Е, кой повече на почет? Театъра или Господ? Театъра е на голяма почет. Така е. И там е на голяма почет. Но вече и в театър е операта, нали? С Лазар ходихме на опера и там вече и в операта ги видех по същия начин. По дънки, по къси панталонки, отишлите на опера вече. И то пробива насекъде. Оперите и театрите са източник на разврат и на подни. Изавел, духа на Изавел влиза в църква. Духа на Изавел, бягайте сестри за душите си, бягайте братите за душите си, бягайте дъщите за питомната маслина, дръжте се за това, което Господ е казал, да четеме Словото, да се молим едни за други, да си помагаме доколкото можем. Защото идват все повече и по-трудни неща и обаждат ми се хората, пищат за деца, за родини, за синове, за дъщери. Дали ето брат Тодор чу там преди малко по телефона. На една сестра сина и почна да припада от епилепсия. За тим ще дойдат, ако дойдат, да дойде бащата, майката, да елате църквата, елате да се молим, от банки доведаха там едно момиче, едно момиче се молихме там, за да точно правим. Ами не, те искат или да дойдат у вас, или да дойдеш ти от тях. А не могат, разберете ме, аз нямам така вече физическа възможност. На 86-та година карам едва входа и това не е играчка. Епилепсията не е играчка, това е демон и то много силен демон. Много силен. И за да излезе това демон, трудите и демон трябва да се покаят. Да се отречат по мирен. Аз съм ви дала по един мирен дом. Добре, дала си, но дали се покаят. Дали се покаят по мирен дом. Ей, се го прочете, как е това. Ами добре, това е което. Кажи, Лора. Ами за нашето семейство, за здраве, за закрила, за помощ. Ма аз нали знаеш, че не дочувам. Какво семейство? За семейството ми, за здраве, и за закрила, и за помощ. Да се разбирате, вашето семейство. И за помощ, и за здраве. За здраве. За здраве. За майката и бащата. Цялото Олен ли е бащата? Да.
И добре, ще молиме. Брат Ясен е тук. За мен, ако може, подозирам от няколко дена хранително натравяне. И ако има някаква бактерия, нещо, моля Господ да я унищожи. И да ме освободи от такива духове на страха от болести, на внушение, чием па, чием това, да, писане. Да, да. Коронавирус. Да. Ами Господ, не бой се, ще те освободи, но трябва да вземеш мерки от това отравяне. Да пиеш малко. Да спия бържа. А, пиеш светена вода. Да, светена вода. Който е ли? И добре. Имаш ли светена вода? Не. Ще дам. Пак повтарам. Страдах няколко години от страхотна аритмия. Аритмия. Сърцето тук-тук-тук. Пре, тук-тук. Тук, тук-тук-тук. И един кардиолог, втори, първия ми даде някакви лекарства, почнах да пия и кръвното ми пръснал 220 на 120. Обаждам се на личната лекар, върни го това лекарство, не го пи повече. Дигоцин. А? Дигоцин. Не го знам кой. За втори лекар, трети лекар, абе какво е това сърце, бе? Какво прескача това сърце, Бог да я благослови. Доктор Мария Райкова е наша сестра. Познавате ли? Да. Като отидах при нея и, нали, а тя, ние сме се молили за една нейна съсечка, която е дала полна оправа и заведе в дома. И с тази заболекарката Ценка. Тя ме, аз съм забрал. Видите, там молили се. И я питам колко ще ми трува прегледа. Какво? На Петър Вавен да му взема пари. Ти се молила за моя съседка и Бог е изцелил рак. Ема не е мала, тя съм мола. Бар тя ме е на там апаратури и гледал тук, от там, по едно време. Абе, изгледаш тук. Лявата камера. Вика ми за клапата нещо ме е. Не се пара. И оттам е това прескачане и тая такава висока ритми. И ми да дай едната лекарства, тия от лекарства, обаче ритмията си стои и се усилва. И на 10 юни тази година искам да отида на село, защото бях обещал на Димитринка, моя племеница там, срещали с мъжа и да говорим, той работи печатница, да напечатаме там някакви работи и на Киршо, за да ви е направил много хубаво изваде от братята и сестрите на Исус. Обаче дигнах много високо кръвно, 200 на 120 ли, и не мога да пътувам. Нали? Аз съм, си мисля така, да карам и да пътувам. Дойде там брат Светлин, да караме на село. Беше минало вече богослужението, всичко беше свършило. Отидах горе на манастирчето на Света Троица, Сонка знае къде. Обаче отпред имаше една маса с светена вода, нали, такава. Една, къса. Да, и една китка, тук голема китка, свещениците са заминали, няма никой. И аз вземах китката, потопих и хубаво. И се наръсих, ама целият станах само светена вода. Прибрах се и усетих, но тая аритмия я чувствам като си легна. Си легна да спа и на окото. Тук, тук, тук. Няма аритмия. Пробавам тук 1, 2, 3, 100, 120. Няма прескачане. И от тогава ритмията я нема. И сега си казвам, е, от една вода. А не от вода, е това е ми хора. Но нема я ритмия. Отиде си. И затова ви казвам, сега поне ни той казва. Ясно. Сипах си едно шише от тая вода там.
Донесах тук. И на вечер идва Дан Тимчо на падение. Демаха аз наръсим стара вода. Молихме с него. И пак му едно шише. Викам, аре, отиви се. И Дергала сега ми каза, от както се прибрахме, няма проблеми. По едно време, като се обадил Светлю, му стана още. Демах водата и почнах да го ръса, вика, ама трябва да е с вяра. Ако не кажа, а, една вода ще му. Тогава няма да стане. Няма да стане. Защо? Защото и водата е осветена, и хляба е осветен, и всичко е осветено, и Господно. А, ще ми мажа, това ще му помазва Петър Вяр. Няма да стане, няма да стане. Няма да стане. И така, че ви препоръчвам. Вземете си светена вода, пивайте си по една сутрин преди. Нали, като станете, измиете се и пинете на гладка Господи, освети тая вода. Сега, свещениците казват, ако изпиеш шишето от светената вода и го напълниш от шишмата, тя пак се освети. Защото осветено вече и шишето. Пак се освети. Ама ако толкова се притесняваш, то помоли се и кажи, Господи, освети тая вода. Много дава. Преди 60 години сигурно. Имаш една чешмичка там до Народното събрание в градин. Имаше чешма. Гляко са, гляко си. А? Те там направиха паметник на летеца нещо. Някъде там беше. Там беше, да. Да. И аз съм минал там по пътеката и виждам едно момиче. Застана пред чешмичката. Застана, изправи се. Прекръсти се, помоли се и се наведе да пие. Е, това ми се е забил. Е, това момиче Бог ще го благославя. Било е светена вода. А, Петър Боров, нали, Царство Небесно, викаше, брати и сестри, молим ли се преди ядем? Да, молим се. А как? За залъка в устата, нали? Захапеме и тогава се сетиме да се молим. А имаше, аз изпомням, как се моли, Господи благослови, освети храната ни и като се наядеме. Се наядеме, не знаме, ни се избрави сега. Благодариме ти, Господи, ще ни направи със земните си блага, да ни лишава от небесното и царство, от Божествения си мир и светия Твой дух не отнеме от нас. След всеко наяждане, сега не го правя, аз ти казвам, така беше на времето. Има по-голомно отстъпление, по-голомно молитви, като отидем на църква. Влизаме в църквата тишина, със страхопочитание, говоря за евангелските църкви. По църквите се събувахме вънка, на некои бяха им взимали обувките, на некои на две сестри им взимаха кожуците. Обаче и двамата Господ ми откри, кои са гръците и двамата пострадат. Вънка в коридора, а вътре е отоплено, до колене. Молиме се, докато почне службата. Изправяме се, почваме да пеем тишина и почват откровения, видения за тоя, за оня, нали? Нали на мене Господ ми е давал видения на времето. И пастира ми казва, а, това не е от Бога. И казва, вярваме, брат, вярваме. Допуснахме грех, извършихме това. И цапахме църква. И така това нещо остана само спомен. И трябва да започнем отново. По домовете, като се събираме двама, трима, четирима, работата. Абе, чули сега за твоя вика, чули Бойкове, чули за президента, чули Станишев какво казах, чули он. Но това не е наша работа. Нема, не е наша работа. Нема да оправим ние света. Нема да оправим. А трябва да си говорим за вярата, за Бога, за църквата. И тогава нещата ще оправят. Така, има ли някой за
каже нещо един брат. Я ви там дете ге. Ама е ела по-напред да чувам. Аз искам да се помолим, нали, да не забравя, защото Галабина непрекъснато ми се обажда да се помолим за някой да изпрати Господ жена да се грижи за нея. Защото и тази с нея, където е сега, я крадела, говорила и мръсоти, и глупости, и искал да изземе апартамента. И аз ти казах, ние се молиме, обаче... Не може аз да изпрата жена. Да, както ли са? Да, тя ми се обажда по телефона и... Но аз му казвам и на нея казвам, тя вика, не е вярно това, не е от това. Галабина беше здрава и права, докато некоя благовестителка отишла в нея и казала да изсвърли всички икони, да ги изсвърля в кофата за боклук. И когато изсвърли иконите, от тогава тя не е пред. И тя каза, това не е вярно. И сега като ми каза, покай се бе, бабе, покай се бе. Абе на твоята майка или на твоя баща, ако има снимката и го хвърлиш, ти какво правиш? Това е твоето отношение, куштунство против името на бащата и майка. Не, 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 това са идоли. Е, не мога да ѝ помогна. Не мога, разберете ми. Не мога да ѝ помогна. Не са идоли, не са. Е, не може това да е идол. Това е идол и идол. Това е идол и идол. Кой се моли на иконата? Икона, дай ми здраве. Да, тогава става. Ама те православните се молят на иконите. Кой се моли на иконите? Аз не съм чул некои. Иконо и цариме, иконо спасиме, иконо. Нема такова нещо. Ама не, той се моли, ама гледа на иконата. Гледа ми иконата. Гледа прозореца. Прозореца към Христос. Да, оглеждаш към нами, се сещаш, че това е Христос. Това. Освен това, идва домова, нали имаме една такава, които са едва ли знаят, нали Исус Христос и Димарската градина, на един камък се моля. Идва брата и сестри, едно семейство позорни се споем, ау, брат Петър, какво е това, бе? И викам, вие ще кажете, не знаете ли, вие сте художници и двама. Но това е идол, какъв идол е това, бе? Викам, вие имате ли календари, 50-ти календари, 50-та. Ами имаме. Е, там има ли образи и картини? Библейски цени, и библейски цени. И цени, и библейски. Е, има ли гама това? Това не са идоли. Те, които не са идоли, моето са идоли. Аз ви казвам. Исус на небето, аз знам, че се подиграват и някой може да пострадат. В тронната зала стана и ме посочи и каза, той има много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам? И отдолу, под небесната, се чу страшен крясък. Смехори, крясък. И този, който беше от лявата страна на Бог Отец, в одежди на свещено служител, каза, когато се усъмните в дума, която е казал Исус, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. И се събуди, и се сетих за тая икона, и се сетих, че където съм ходил по света, аз съм си донасъл там, защото по време на комунизма не можеше да се намери такава картичка. Картичка на Исус, нали, възкръснал. Пращал съм на леля ми, на сестра ми, такива картички от Египет. От Египет много хубави картички за възкресението на Исус. Нали те са мюсюлмани, ние си мислим. Ама там по книжарниците е пълно с такива. И съм си събрал един албум и съм си ги наредил там. И Исус каза, че има много хубави картини. А Исус каза, че има много хубави картини. А тия сестри, тая сестра и той е брат, новородени, кръстени, отчастия друг, 50-та стъпка. Племен, брат Петър, това са идоли. А техните ги слушам, Христос да слушам.
И когато, нали, и на това нещо, нали, ни казва, сега се прекъсвам, блакнаха тия, дето кръщат отдолу, тогава аз вярвам, че това е, вярвам, защото така написана дъгата, мина зад дъгата, нали, пред мен имаше дъга, която така около тронната зала, и видях една ръка зад мен, не знам кой е зад мен, но той мина зад и написа, понеже си приял приятелството на моя единроден и възлюбен син, който е твой Господ и Спасител, Иисус Христос, затова те обикнах и ще ти помага. Когато видиш видение или сънуваш сън, запиши точно, не прибавяй и не отнемай от него, защото всяка дума има значение. И внимавай пред кого и как го разказваш, защото поради твоето невнимание се хули този, който ти го е дал, твоя небесен Отец. Твоя небесен Отец. Исус казва, че имам хубави картини, те казват, че това са идоли. На кого да вярвам? И когато това нещо го разказах, нали, пред една църква, те почнаха да се смеят. И после сънувах, съм го написал на един лист и го хвърлям в една лоша скала. Внимавай пред кого, а аз пред вас го разказвам, защото вярвам, че ми вярвам. Че няма да се присмете и няма да кажете това си идоли. И че няма да кажете, ето това са идоли. Това са образите на моите братя и сестри, свети и мъченици. Български свети. Български свети. Това е. Идоли ли са? Идоли ли са българи? Това не е дойдо. Трябва го прави. Искам да кажа за светената вода. Да. Значи аз преди да повярвам в Бога, да тръгна на църква, нали, много съм пръскала светена вода на село, защото много магиосничество, прекалено. И, нали, знае, пръсках, обаче нямаше резултат. И като повярвах и ходихме в дружба, нали, и Васка, сестра Васка и да, там другите ми говориха да си взема светена вода, а и ти си говорил това, но аз не вярвах тогава, мислих, че нищо няма помощ в светената вода и реших една нож, снаха ми не дава. Тя е абсурд, казва, че магия права, ако пъскам със светена вода, като сме споделяли. И аз една нощ нея нямаше вече си на Миркова. И аз влизам дома и реших да го направя това нещо. И вземах с едно шише и почнах, Васка ми беше казал дясно наляво, но аз почнах така да обикалям, нали, със светената. И отварям гардеробите, да снаха ми пръскам със светена вода, по малко, нали? Да. Отварям скрин, където каквото намеря и пръскам се. И си легна и си заспах. И след като заспах, виждам. Значи, аз съм в една голяма покривка, е така, такава беше, съм събрала, ама много буклуци, ама много неща. И ги хвърлям, отпред имаше едно такова като квадратно, като трап дълбок. И това, което аз съм събрала така в покривката, нечистоти, и ги хвърлям долу в това, то дълбоко, и то и самата отвътре, не знам какво беше това, каза, е така, когато... Засмука. Засмука, да, мога да го кажа. Засмука до това нещо. И аз благодаря на Бога за това и вярвам, че светената вода помага, но няма в момента, не съм ходила. Ано, нали, каза, че може, ако имаш, аз имам от няколко години, преди Тони да замине, едно момиче му даде, Светелина тук едно момиче му беше дала. И сега, да, тя е светена. И аз я пръскам, като имаме най-неща, аз много сме събрали неща, които трябва да ги изхвърля. И аз пръскам. Не се разбавя, но тя преди 5 години то ни прави сега. Ще си дойде след един месец и половина, ще си дойде живот и прави. От тогава тя стои, мога ли тя има трошичка останала, мога ли да го напълни? Не, трошичка, да, камчета. Да, камчета. Да го напълни и ще въжи. Еми, да, ще въжи. Сега, един... Само, че не бе с такава хорната. Слушах едно свидетелство. Сватвие на един свещеник отива
в Йерусалим на поклонение на Божи гроб и там един болен му казва: Дядо Попе, донеси ми една трескавика от кръста Христов. Ага. И той отива там, върца се, на мене също ми казва, като идеш там, донеси ни едно камичевика от Голгота там. Обаче точно там, където е кръста, не знам дали ми показаха, там е заградено, защото са го изкопали всеки кръвел, там и носи по целия ден. Не може точно по кръста да вземате материал. Но дело после връща от Йерусалим и забравя. И откъде да му вземе от кръста Христов, не може да вземе и минало там по един мост, преди да се прибере и от един мост вземал една треска от моста, делнал от треската, занесъл на тоя болния и му казал, всичко се освещава чрез Словото Божие и молитва. И болния слага треската в една паница с вода и почва да се моли. Господи, благодаря ти, че ти си умрал на Голгота на кръста, ти си осветил кръста твоя, осветил си дървото, осветил си това, благодаря ти. И пия от тая вода и оздравява. Среща Дядо Попе, Дядо Попе, благодаря ти, аз оздравях от тая треска от кръстата. И той бе, как ще оздравяй, бе? Ма не бе, оздравяй, бе. Не съгласен. Ти знаеш ли какво става? Знаеш ли като столик тази треска в водата ми и започнах да се моля и да благодаря на Бога, а бе искри излезнаха ми от водата ми. Искри. И какво е станало? Водата е осветена, той се моля от човек. И той тогава му казал, абе човече, да, треска е тук от моста на Ерод, кръста на Христов, но Господ те е изцелил, защото си повярвал. Защото си повярвал. И така, и ние, с вяра го правете, с вяра пръскайте и със светена вода, не се бойте, не се бойте. Добре, има ли някой да каже за молитва? За мен, за здраве на дух, душа и тяло, за опазване и освобождане от сексуални дух. Да. За опазване от сексуални дух. Добре. Да. За брат Сашо от Горна Оряховица, да. Там не знае точно какъв е проблема за него, за брат си, за майка си, за за тази женица Петка, Северина ли беше дъщеря от Пазарджик? Северина от Пазарджик. И те и двете имат проблем, да. Брат Мирослав от Германия. Да. Тя се обади. Дели там нещо. Вика, накарах му се. И му се кара. Господ да го укрепи, защото не прави усилия. Да. Когато човек е... Ма не, той си знае едно, че е грешен, че е грешен. Ама не е лошо, бе. И изкупува грешките сега. И толкова. Всички сме грешни. Да, бе, но това е болезни дявола, че може да го спърне от Господа. Макар че е този Господ. Затова ли умря, затова ли страда, затова ли го биха, затова ли го мъчиха Исус, за да се отхвърлят. Защото си грешен. Той за грешните дойде. Той дойде за грешните. И апостол Павел пръв казва, пръв между грешните. Добре. Ще се молим и за Павел, не брат Павел. Ще молим за... И за Христо. И за нашия син, за Христо. Да. За Христо. За Христо. За сестра Райна. За сестра Финтия, краката е била... За кой? На стара Радка, дъщеря и Фишка. Ама Фишето ли е била от краката? Да. И сина и Мартин. Туркия, Господ, целият дом и род. Добре.
Тук майче има някаква бележка. Брати и сестри, учителят Тончо се готви за участие в конкурс за заемане на външност директор на училище. Да го подкрепиме, молитва, ако е Божията воля, да успее да вземе длъжността. Амин, сестра Бери. Ако е Божията воля. Нали? За... Я си той го старам ги. Евгения. Същия проблем като на Димчо. Петя от Пазарджик предложихме вече. Калинка от Балчик, Масей е починал за утешение. Невена мултиплена склероза, за съжаление, не искат да чуят родители там и близките и за мирния договор. Добринка от Италия, рак на бедрото, на десния крак. Димитър от Бутанец, Красимира Левски Г. Пико, но ако наистина е масон, колко и да се молим. Сестра Ваня изподелила се. Да, продаваме да... Вижте сега. Преди много години, не знам, може да са 50 години, аз сънувах сън, че мой първи въртовчет беше заместник началник на КАТ. Цветан Цветанов се казваше и ме заведе в художествената академия. И каза, един трибунал, вика, тука масоните в художествената академия те осъдиха на смърт. И от тогава правят какви ли не опит. И затова на мене ми пак е казано, масони не изцерявам, не се молят. Масони не изцерявам. И аз им казвам, директор, ако сте свърли с масони, няма смисъл да ме викате и да се разправям. Молете си се, няма да ме чуе Господ. Може би затова, защото те са ме осъдали на смърт и затова Господ вика тех тема да не ме занимавай с тех. Така че, щом тя казва сестра Ваня, какво да правим с Фико, дай Боже, дойде на себе си, но научих, че доктор Тори е бил масон, който е бил помощник на... не Джон Баняна, на кой беше там голем евангелизатор. И се е отрекал от масон и го е изобличавал това масонство, ама как е останал жив, не знам по-натам. Не знам. Значи може да се откаже. Да се молим и за Мирослав, да, и да се молим и за Таня от Пазарджик, милото, обади ми се преди известно време. Тя е получила инсулт и в момента, когато получава инсулт, мъжа я заразва и тя се прибира при майка си. А когато се венчават, казва, в болест и в това, ще се грижа за нея. Мило за Таня от Пазарджик. Добре, да се молим. Господи, благодариме Ти, че Ти допусна частично отклонение на Израилевия народ, за да можем ние, българите, да се присадиме към питомната маслина и да станеме съжители и съграждани на небесното войство, на небесното царство. Затова ни помогни, Господи, да изправим отношенията си едни с други. Амин. Да простим от сърце на братята и на сестрите и на всички човеци, които са съгрешавали против нас. И да сключим мирен договор с небесното Ти царство. Господи, слава да бъде на името Ти. Ние се отричаме от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъжепророка и от всички ереси и от всичко онова, което ни отклонява от чистото и пълно Христово Евангелие. Приемаме Твоя единороден и възлюблен Син за наш Господ, Спасител и Целител и универсален лекар. Слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, молиме Ти сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изцери главите ни, краката ни, ръцете ни, бъбреците ни, черни дробове, стави, кости, изцерявай, Господи, генетали,
Исцелявай, Господи, слава да бъде името Ти, исцелявай щитовидни жлези и всякакви други жлези с вътрешна секреция. Исцелявай, Господи, слава да бъде името Ти, молиме Те и за душевни болести, исцелявай кожни болести. Молиме Те, Господи, за сестра Елия, която има проблеми с щитовидната жлеза, изцели я, помилвай я. Боли я много дясната ръка, може би работи постоянно на компютъра. Моля Те за нова работа, милост за Антонио. Молиме Те за нова подходяща работа, или пък да си остане на същата. Предупредили се го, че може би ще го съкратат. Молиме Те за брат Димчо, за пълно божествено изцеление. Благодариме Ти за помирението му с баща му. Те ще се срещат утре или друг ден, не зная. Молиме Ти за сестра Полина, Господи, и тя се е натровила нещо. Изцели я съвършено. Молиме Те, Господи, за брат Ясен. Изцели го, освободи го от този страх, от заболяване. Освободи го всяко демонично нападение. Слава да бъде на името Ти, Господи на силите. Благодаря Ти, Господи, и слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, че ни пазиш, че ни ръководиш, че ни помагаш. Благодариме Ти и Те молиме сега за всеки от нас по-отделно, също така и за децата на Боримира, за децата на Елена, за децата на сестра Таня, за Кирил на сестра Йоанна, за Владимир, за сина на сестра Цонка, Господи, молиме Те за сестра на дъщерята на сестра Радка Фикия, изцери краката и Господи помилвай я. Сина Давидов, молиме Те за малката Бойка, молиме Те за голямата Бойка. Господи, молиме Те за сестра Иванка, молиме Те и за Пико, ако е волята Ти, Господи, Ти знаеш. Ти знаеш, ако се е заплел много в тия масонски ложи, нека бъде Твоята воля, но му дай шанс да се спаси душата му. Помилвай го, помилвай сестра Ваня, помилвай сестра Мария, която си отиде. Молиме Те и за Тончо, ако е волята Ти да бъде директор, защото Господи е добре да има вярващи директори, вярващи началници. Ние Те молиме за кандидат студентите, децата, синовете, на братата и сестрите. Дай им, Господи, знание, мъдрост, силна памет да издържат изпитите, да влезнат и да напредват, за да напредват вярващи мъже и жени, бъдещи ръководители на тая държава. Молиме Ти за нашите управници, разуми ги да не се карат, да не се препират, а да работят за благото и за благословението на този народ. Моля Те да благословиш свещениците, пастирите, патриарха и цари Белия Мудров. Господи, смили се за всички Твои служители, пастири, учители, наставници, Господи, които верно и искрено проповядват Божието Слово. Оние, които разнасят пагубни ереси, изобличи ги. Изобличи ги, изправи се срещу Той и разкри замислите на конспирацията срещу църквата. Господи, разкри делата им. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Вярваме и изповядаме, че портите адови няма да наделеят на църквата. Господи, издигай вярващи свещеници, вярващи митрополити, епископи, старейшини по църквите, вярващи хора, които имат страх от Бога. Молиме Те, Господи, да спре това морално разложение, тая голота по евангелските църкви да спре. Нахлуването на света в църквите да напусне, да изчезне. Издигни пророци в църквите, мъже и жени, които да стават и да изобличават греха.
Давай им, Господи, откровения, видения, сънища. Молиме Те, искаме да чуваме Твоя глас, не гласа на чужденци, които идват от изток или от запад. Искаме да слушаме Твоя глас, Господи Исусе. Искаме да слушаме Твоя глас, Душе Святи, Душе на истината. Благослови домовете ни, благослови родствениците ни, благослови нашите роднини, които не Те познават, да Те опознаят, да Те намерят, привлечи ги към себе си. Господи, спаси страната ни и народа ни, опази. Ето отново, страхотни поражения, градушки на различни места из България. Изпълнява се Словото Ти и предупреждава, че поражиш къщите и домовете на ония, които са напълнени и къщите си скрадени неща. Нека да чуе всеки, който краде и който пълни къщата си. Ето чуваме захитрено поражение от градушка е унищожило реколтата под домовете им. И знаеме, Господи, разкриха се, че тия хора се занимават с телефонни измами. Ние Те молиме тия хора да ги докараш до покаяние, не да ги унищожиш, но да им дадеш шанс да се покаят. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Молиме Те за съвършено освобождаване на Владимир. Молиме Те за сестра Цецка и Василий, и синовете им, Антуанет в Германия и други, които са в Германия. За Мирослав в Германия, за Галина, Господи, мъдрост си дай и на него укрепи вярата му, да се изправи, да се насили, да вика. И ние знаеме, че този, който вика към Тебе, Ти ни предупредил да не спираме да викаме и Ти непременно ще чуеш, както неправедния съдя. Колко повече Ти ще чуеш, Отче Святи и правени виковете на Мирослав. И затова Те молим и цели го съвършено. Молиме Те, Господи, за Петя от Пазарджик. Викаме всички ние за нея и цели я. Топи това образование да стане на прах и пепел и тя да бъде освободена. Благодариме Ти за откровенията, които даде на брат Христо. И в това ковчеже се оказа, че е пълно с хомеопатични лекарства. Те са ги изхвърлили, не са знаели, Господи, и са напълнили къщата си демони и дяволи. Моля Ти за всички уния, които използват хомеопатични лекарства, да знаят, че вкарват дявола в домовете си. Освен уния, които без да знаят, че са такива, ги употребяват, молиме Те да ги защитиш и опазиш. Молиме Те и за този човек от масон, от Кюстендил, ако се е отрекал от тая ложа и иска наистина да бъде християнин и пастир, благослови го. А ако не е, разкри делата му и ако е пратен там, за да разлага църквата, Господи, изпречи се пред него. Нека бъде Твоята воля. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройца, молиме Те да помогнеш на уния наши братя от ромите, които не са се покорили на властите и сега са болни от коронавирус. В Варна, в Перущица и в други, в Кюстендил, молиме Те, Господи, да дадеш изходен път, да простиш греховете им, да изцериш телата им, да преболедуват тия 22 души в Кюстендил и да се върнат към Тебе и да не бъдат толкова самонадеяни. Моля Те, Господи, помогни им и изцери ги. Спаси душите им и цели телата на всички болни, да няма повече смъртни случаи. Господи, помагай на лекарите, вразумявай ги и тех правилно да постъпват, поставят диагнози, да бъдат по-внимателни, защото виждаме от поведението им към брат Димчо, че въобще не ги интересува, не искат да чуят за симптомите, за състоянието му. Некои от тях и не разбират,
че има такива духовни атаки, бесовски атаки и ние те молиме да го бронираш, брат Димчо, да го отграниш с броните на Святия Дух, да бронираш сестра Евгения, да бронираш дядото на Радостинка, да ги развадиш и освободиш от насилието на лукавия. Молиме те, Господи, да чуеш молитвите на всеки един от нас и да отговори според нуждите ни. Ето предлагам и аз моята нужда с левия ми крак, който от време на време ме боли, моля те и цели крака ми и цели костите ми. Господи, аз знам, че с този крак преди много години ритнах един омагьосан гипсов чувал и усетих дяволското присъствие. Ако това продължава, заповядвам ти, дяволски магьоснически душе, да се махаш от левия ми крак. Вън! Отиви там, където Бог ти определил място и не се връщай. В името на Исус, слава да бъде името ти. И всички заедно сега желаеме, Господи, да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се прави Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът на нашия насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И ни бъдете привиждени, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се родил от Дух Свети, и Ева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, Всеукрояващия, който от Отца изхожда, Комуто се поклоняваме и го славиме на равно Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Почвам зад на тези сега също взема. Когато се молеше за себе си там, за гонеше там, за тебе, за крака. Видях нещо какво и все едно Библията е така, това е Библията, да речем. И аз се виждам от тук така дебелата, почнава да се разлиства. Но не виждам сега Библията, видях. Но я виждам така от себе. За тебе, да. Така. И за когато на
спомена за началници, най-накрая спомена и управници и изпъкна този стих, който аз си го чета от време на време. Първо Тимотея, втора глава, първите стихове, три стихове каза така. И тъй моля, преди всичко, да се правят прозби, молитви, молби, благодарения за всички човеци, за царе и за всички, които се на власт, за да прекараме тих и мирен живот, пълно благочестие и чистота. Защото това е добро и угодно пред нашия Спасител Бога. Амин. Значи... Премъдър цар, целият народ благодейства. Приглупав цар, целият народ става. Господ да ни благослови с мъдри управници. А ние да се молим да им даде Господ мъдър. Така просто просвета това преди всичко. Преди всичко. И като отварях интернет, аз не бях го отварял 2-3 дена. Да. И там една сестра, поне няма, няма споменено, той публикува на Свети Паисий Светогорец. Брат Тодоре, кога е, кога е живял този човек? Паисий? Скоро. Да, да, 20 век. И аз ще да го отпечатам, ама няма време да го свалям, па да го качвам при принтера. Започва той с едно поучение, нали, те са поучение, да. Така. Казва така, когато има отстъпление на народа от вярата, идват лошите управници. Е, да, така и продължава надолу. Да, Панчо, имаш ли нещо? Да, да. Айде. Бъркъсняхме, извинявайте. Все бързо ми се. В събота имах едно видение, което бях грозно написано. За Добринка от, в Италия, която се намира, има рак на бедрото. Виждам една балерина облечена в бяло облекло, ами, такова да, балетно. Да, да танцува и да играе. Да, това, понеже не го казах пред тялото събрание. Това е крака на десния крак, като на Мирослав. Нали? Дай Боже, нали? Господа и цели. Ай, Мирослав да се насърчи да види, че Бог не прави разлика, нали? За болестите, ако искате да бъдете здрави, не се отклонявайте от физическия си духовния си живот във вяра в Бога и във верност към Него. Бъдете му верни. Да му бъде верни. Така, за кандидат студентите. Да бъдат верни на Бога. И Бог чрез трудолюбието им ще им даде мъдрост, която ще им даде добър успех. Амин, дай Боже. Просто със мързел няма да стане, с висене по кафенетата няма да стане. Просто трябва да седнат над учебника и да кажат, Господи, искам да взема това изпит, помогни ми по най-добрия начин да усвоя нещата и да се представя. Те така или иначе няма да запомнат всичко, но има неща, де се казва ключови думи, които ако запомнат и напишат нещо малко по-подробно, ще успеят. Аз съм се явявал на 49 изпита, не на кандидат, и на кандидат съм се явявал, но в университета и е имало случаи, в които така се случили нещата, че просто аз самия съм се учудвал. За болните от коронавирус пастири, непослушанието се наказва. Така, болка в твоя ляв крак, да бъде според вярата.
Какво повярваш, защото ти вярваш и се молиш да бъдеш изцерен. И както вярваш, така, както кажеш, няма аритмия, няма да има и Бог. Търпение. Да, с търпение. Няколко години търпях с аритмията, тя ще търпим. Така. Трябва да се молим, трябва да се молим. Благодаря на тия, които се молят за мен. Вижте, това, което ми приноса тук, беше направо сатанинска атака. Това беше атака и те знаят тия нечестивци кога се събират. Да. Същото го усещам, когато трябва да отида в събота. Да тръгваш. Да тръгвам. Същото, цяла седмица няма атака. Няма. Точно тогава, преди да тръгна, и трябва да се воюва. И затова ви моля, подкрепяйте ме понеделник и събота. Понеделник и събота се молете за мен. Амин. През другото време не пречи. През другото, разбира се. Аз знам, че много хора се молят. Бог да ги благослови. Ето тая Таня, която е парализирана, тя се моли, обажда ми се. Питаме как съм, как ти е, как е кръвното, как ти е кръка и така. Само за пастирите искам да коригирам. Непокорството се наказва. То непослушание и непокорство горе едно, ама. Така, искаме Господи да слушаме Твоя глас. И виждам един мъж, който свири на тромпет. Сигурно трябва повече да го хвалим. И той ще ни говори. За Хитрино. Хитрино е проклето място. Мене ми се даде още при катастрофата, когато се случи, че това място трябва да бъде изравнено с земята. Ама това ние не трябва да го направим. Това трябва не Господ най-добре го преценява. Да. Еми ето стават наводнения, други неща. Искам да споделя нещо, което чух вчера. В центъра на Кюстендил вчера е паднала една липа огромна, която се оказа, че е била гнила. В този момент една майка с едно 2-годишно детенце е била там и както тя самата каза, за 3 секунди просто грабнах детето и се дръпнах. Ако не бях го дръпнала, щеше да се случи трагедия. Вика, ако бях с двете деца, със сигурност щеше да се случи нещо страшно. Има и 6-месечно дете. Количка, ама слава Богу, е била само с едното дете. Благодаря на Бога. И сега кмета е бил там, видял е, амбитирали се да правят нещо, дано Бог да ги вразумява. Бъдете изобилно благословени. Амин. Нищо няма случайно. Да, те ще режат дървесата, нека да ги изрежат. Има един случай, където миналата година ви беше гърмотевица удари и уби един човек на полето. И съобщиха медиите на същото место, миналата година е паднала гърмотевица и убила брат. Случайно ли? Тая гърмотевица, тя какво разбира от такива география. Сега, сестро, да се помолим и за Исуска, да се помолим за себе. Проблема какъв е? Страх ли? Ами, не мога да се моля, като просто изговарям механично думите или изобщо се намирам нещо да се мотая или ми се спи, или сутрин намирам с нещо друго да се занимавам и като рече да се помоля. Просто казвам, съгласявам се, ако чета молитвата, както и сега. Съгласявам се с това, което всички се молят, но някак си ми идва отвътре. Господи, нека се молиме. Молиме се и за нашата сестра. Ето тя е притеснена от това, че има проблеми с молитвата. Ако четеме житията на светиите, ще виждаме, че и най-великите подвижници са били атакувани от дявола, лукавия
се е старал да разсипа молитвата им, да не може да стигнат думите до нашия Небесен Отец. Може да е това от демонично нападение или от демонично присъствие. Молите Господи, помогни на сестрата, ако дявол има база в нейния дом, ако има книга или нещо друго, което е мерзост пред лицето ти, да го изсвърли от къщата си, да, за да няма база лукавия в дома й. И когато се моли, те молиме Души Святи да я подкрепаш в нейните молитви, защото така е писано Божието Слово, че ти ни подкрепяш в нашите неизговорими стенания. Затова и тази наша сестра, ето тя не може да изговори некои, да изговори някои молитви, но ето тя пред мен изговаря, че това е, я измъчва, това е стенание. Затова те моля, Души Святи, да й дадеш молитвен дух. Амин. Да вложиш в нейното сърце и в нейните уста думи на искрена и чиста и пълна молитва. Моля те да преминеш от темето на главата й до пръстите на краката и ръцете й и да я очистиш съвършено. Господи, изцери я от всякакво демонично влияние. Ако срещу нея се изговарят клетви или заклинания или други изложелателства, разруши ги, Господи. Понеже е писано за теб, че Син Божий ще разруши делата на дявола. Съсипи делата на дявола в живота й и отстрани от нея Той, който й пречи да се моли, пречи да възприема Божието Слово, когато чете. Моля те да й отвориш ума, да разбира писанията и да ги запаметява. Дай силна памет. Говори, Господи, когато разсъждава върху Божието Слово, ти и нашепвай Твоите думи. Давай откровения. Моля те, Душе Свята, изпълвай я с откровения, давай и видения. Говори на съм нощно видение и насочвай я, Господи, и ръководи я, защото тя иска да върви по Твоите стъпки и затова и помогни да върви в тесния път по Твоите стъпки, да бъде Твоя ученичка и да не се отклони нито наляво, нито надясно. Слава да бъде на името Ти. Господи, моля Те, благослови нашата сестра и помилвай я, и цари я, и дай съвършен мир в душата й. В Твоите ръце я оставяме. Ръководия и пазия, Господи. Амин. Съпротивлявайте се на дявола. Всеки двамата говорите един по един. В Яков е записано: покорете се на Бога и протезете се на дявола и той ще бяга от вас. Емието и моето е също. Противете се на дявола. Когато се появи, не се плашете. Противете му се. Имате тая власт като деца на Бога. Идва и ти насепа нещо или нещо те пречи ти. В името на Господ Исус Христос ти заповядам: Сатана, махни се от дома ми, махни се от мислите, махай се от тялото. И той е носа с вяра го казва. Ама ние имаме ли право, трябва ли да имаме някаква специална власт? Нема нужда да имате, когато за вас. Махни се, Сатана, както Исус. Махни се, Сатана, писано е. Нали, цитираш му някакви стихи в писанието? Махай се, Сатана! Приясно и живял нещо, което нали, не го пожелавам на никой, но дяволът застана на 2 метра пред мене. И не е такъв, както вие, ние си мислим, че целият и чанче. Печат на съвършенство. Свети като слънце. Но от него върху мене идва студ. И затова вярвам сега, че това заболяване, което сега е модерно, нали, падане на температурата, телесната температура, е сатанинско присъствие. Защото аз го усетих, че изтивам. От неговото присъствие изтивам. И само му казах: моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Махни се от мен, Сатана, и той чезна. Слава Богу! Ама това нещо ние трябва да го кажем. Моят дух,
душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. Махни се от местата. Нали? Добре. На Димчо му кажи, после един свещеник, облечен с черно, с калинята. На Димчо аз имах видение, че аз, Димчо, сестра ми, един свещеник, трябва да изкачим една стена по нарисувано стол. А, чувал ли сте това? В държавна сигурност се нарисува на стол и се изкара да се изкача. И в казармата е имало. Нарисувано стол. Напълно е възможно. И го гледам Димчо, беше от левата ми страна, сестра ми и тя там. И викам, а как ще ходим по нарисувани столи? Обаче тръгнахме. И като тръгнахме, ръцете ни се лепат нагоре, лека по лека и Димчо сам, и един свещеник до него, и отгоре, хоп, измъкнахме се, чудо стана. Изкачихме се по нарисувана стола. Така че той минава през изпитания. Обаче, нали аз му казах да си освети дома. Той е приятел с Стефан. Нека да се направи едно освещаване на апартамента. Не се прави това от евангелистите. Трябва да се прави освещаване на семейството, в което живеем в дома. И казах ви, като дойде тази коронавирус, мъжа да вземе за масло, да помаза горния прах, двете спонци, стените от тъни, помазвайте в името на Отца, Син и Светия Дух, освети този дом, освети този дом. Донесли сме си това тук, нали? Добре. Ами, може ли да ме помаши гърба и разпочвам гърба? Господи, моля те за сестра Ройна. И цели гърба и премахни тая болка в гръбначен стол. Ако има нарушаване там на Господи, на прешлени или някакви дискове и са настъпили някакви нерв, Душе Святи, докусни се с Твоята мощна ръка, освободи гръбначен стол. Дяволе, махай се от гръбначен стоп на страна и на в името на Исус напускай. Напусни иди там, където Бог те определява. И цели я Господ. Помилуй я Господи. Моля те и цели се страна. Амин. Значи виждам една като уменитет на права, свети и минава през тези гръбначен. Не бой се, прав те гръбна. Помазвам те в името на Слава. Слава Боже. Амин. Добре, да завършиме. Добре, благодаря. Не, и на Бога. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с синовете и дъщерите ви, с родствениците ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин.